ти те завиждам аз. Една всевластна земна жажда всеки минутно ни гледи, покой и радост ни изяжда. Лишаваме от висини, че в битката за хляб вглъбени, напрегнати и уморени, не виждаме небе над нас. Над птиците завиждам аз. Ламтеж за вещи, къщи, вили, живот от блясък на тежа, интериор, автомобили, замайващ звън на жълт метал, гастрономия, лукс, охолство, власт, горенство, самодоволство. В плен сме ние на тая страст. На птиците завиждам аз. Изгубени в тълпи нестройни, в безбройната човешка кмеж, вървим тревожни, неспокойни, с потиснат трепетен копнеж, а висне върху нас незрима, принудата неотменима на грозна, деспотична власт. На птиците завиждам аз. Стопили сетните си сили в труд убийствен и недрак, безкриви, клюнали, унили, гъстия вечерен мрак, по пътища едни и същи, завръщаме се късно в къщи.